Добре дошли в канала ми. Днес ще ви представя една рецепта за козунак, като за целта необходимите ни продукти ще са 750 грама брашно, като в купата съм сложила 700 грама, съм отделила 50 грама за доумесване, 150 мл прясно мляко, топло, 200 грама захар, 50 грама кисело мляко, 3 яйца, купче мая, една течна ванилия, щипка сол, една супена лъжица олио, една супена лъжица алкохол. Аз ще използвам уиски, вие може да го заместите с какъвто друг имате, ром, коняк или нещо друго. 100 грама краве масло, което ще се разтопи и ще използвам после за доумесване на тестото. Първоначално ще се активира маята, като в купичка слагам купчето мая. А те мога ли да кажа нещо? Към него ще добавя една лъжица захар. Ще сложа брашно и малко прясно мляко. Трябва да се получи кашичка, която ще оставим да се надигне и тогава ще сме сигурни, че маята ни е хубава и тестото ни ще втаса добре. Докато чакаме маята да се активира, ще си настържа кората на един лимон и един портокал, които съм измила добре. Когато ги стържим, трябва да се стараем да не стигаме до бялата част на кората, за да не горчи. Към брашното прибавям захарта. Добавям си 3 яйца. Добавям киселото мляко, ванилията, топлото мляко и започвам да разбърквам. Добавям щипка сол, добавям си една лъжица олио и една лъжица уиски. Време е да добавим и маята. Вижте колко добре се е активирала. Цялата е станала на балончета. Това ни гарантира, че маята, която използваме, е хубава и ни дава по-голям шанс тестото да втаса добре. Мама, много е хубава маята. Станала е чудесна. Преминаваме към същинското месене. След като стане на твърда топка, ще започна с ръце. След като тестото се е събрало на топка, го прехвърлям на плота и продължавам до хубавото му умесване. Имайте на предвид, че тестото, което се получава, е доста лепнещо, но когато започнем да добавяме и маслото, това ще се промени. След като тестото вече е замесено добре, започвам постепенно да добавям и от мазнината, която съм се разтопила. Точното количество на брашното, което съм използвала, е 730 грама. При вас може да варира според зависимост колко са големи яйцата, какво е брашното.
Ето го готовото тесто. Получи се много хубаво, меко, нежно и еластично. Оформям си го на хубава топка, прехвърлям го в купа, която ще намазня с малко олио. Слагам торба и кърпа и оставам да втаса, докато удвои размера си. Тестото вече е втасало, при мен отне около 2 часа, зависи колко е температурата в помещението. Ще си направя 2 вида козунак, единия ще бъде с лукум, другия ще бъде с какаов крем, като за какаовия крем ще са ни нужни 45 грама краве масло, което съм разтопила, 70 грама захар, 40 мл прясно мляко топло и едно пакетче какао от 50 грама. Ще започна като към разтопеното краве масло прибавя захарта. Ето го готовото тесто. Прехвърлям го на плота, разделям го на 2 равни части. Едната ще използвам за направата на козунака с лукум, а другата за козуначеното роло. За направата на козунака с лукум съм разделила тестото, което ще използвам за него, на 3 равни части, като съм ги разточила. Наредила съм във всяко парче лукум, навивам го, ще го осуча и оплитам на плитка. Преминавам към оформянето на козуначеното роло. Разточвам си тестото на правоъгълник, горе-долу с дължина колкото е формичката, като се старая навсякъде да бъде еднаква дебелината. След като съм разточила тестото, прибавям какаовия крем, който съм си направила. Разпределям върху цялата площ и ще навия на руло. Навиваме рулото, като не го правим много стегнато. Оформените козунаци прибирам в турбичка и покривам с кърпа и оставам да втаса, докато удвоят размера си. Козунаците са се надигнали и е време да ги подготвим за тяхното печене. В купичка съм си разбила едно яйце, като не съм отделяла белтък и жълтък, всичко заедно. Намазвам добре и съм си приготвила 50 грама захар, която съм навлажнила, за да стане на кристалчета. Така
няма да прегори по време на печенето. Пека в студена фурна на 180 градуса на горен и долен релтан без вентилатор, като ще ги сложа в долната част на фурната. По време на печенето, ако се наложи, ще намаля градуса и ще сложа алуминиево фолио, за да не прегорят. Ето ги готовите козунаци. Пекла съм ги 1 час, като през последните 30 минути бях сложила алуминиево фолио, за да не прегорят. Ако този видеоклип ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанка, за да получавате известия при наличие на нови клипове. Благодаря! Приятен апетит!